Какво се случи? Първо, ревизирахме пенсионната реформа на политическа партия ГЕРБ чрез Кодекса за социално осигуряване. Знаете, шамара, който получи за втори пореден път министър на труда и социалната политика от Конституционния съд, когато се опитаха да национализират частни средства. С този законопроект управляващите промениха, ревизираха тяхната пенсионна реформа, която, разбира се, бе подкрепена от нас и няма как да не бъде подкрепена, тъй като ние сезирахме Конституционния съд за тази промяна. Второто, което се случи, управляващите изведнъж преди изборите се сетиха, че има и хора в тази държава и решиха да вдигнат минималната работна заплата, което също бе подкрепено от нас, тъй като ние многократно до сега сме имали законодателни инициативи за увеличаване на минималната работна заплата. Също така, управляващите вдигнаха и вдовишките добавки от 20 на 26,5%, което отново е ход точно преди изборите да се харесат на пенсионерите, а за останалите пенсионери почти нищо няма да получат. Ние предложихме да се вдигне минималната пенсия, което бе отхвърлено. Предложихме и всички пенсии да се увеличат с инфлация от 2009 и 2010 година, което също бе отхвърлено от управляващите. Също така с този законопроект ние предложихме, като се вдига минималната работна заплата от 240 на 270 лева, то е обезщетението за отглеждане на малко дете от 240 лева да стане на 270 лева. Разбира се, това бе отхвърлено от управляващите и разбирамо защо отхвърлено, тъй като децата не могат да гласуват. Щом като децата не могат да гласуват, няма за какво трябва да вдигаме обезщетението за малки деца. И видяхте на два пъти политическа партия ГЕРБ гласува против увеличаването на детските надбавки. Това, че в България има демографска криза. Това, че ние се топим като нация. Това, че ние изчезваме, управляващите не ги интересуват. Те са твърдо решени да купят тези избори с парите на българските дънекоплатци. Но аз лично се надявам, че хората не са глупави и трябва да знаят, че управляващите мислят за тях единствено, когато има избори. Това е. Правили ли сте разчети колко действително ще струва за децата? За децата ще струва 4 милиона лева. Сега, никой не може да ме убеди в тази държава, че няма 4 милиона лева за малките деца. Не може за децата да няма пари. Това е до края на годината, не. Ли е само 4 милиона лева? Това е до края на годината, но вижте, всичко е въпрос на приоритети. В крайна сметка, тук министър се хвали с неща, които са постигнати от предишното правителство, за това, че една майка, продължена на 410 дни, получава 90% от заплата си. Това е така, но това е благодарение на предишното правителство. Вярно е, по този показател ние сме първи в Европейския съюз, но защо тогава министър не каза, че те увеличиха срока, върху който се изчислява обезщетението за майчество от 12 на 18 месеца, за да могат майките де-факто да получават по-малко обезщетение. Разбирате? Тъй като колко по-голям е срока, толкова вероятността на майка да получава различна заплата е по-голям, т.е. тя ще получава и по-малко обезщетение. Обезщетението за отглеждане на деца, това е когато майката от една до две години, ако работи, не го получава, нали? Тя получава наполовината. Но вижте, тук проблема е следния. Тук проблема е отношението към майката. И това е важно, отношението към децата. Тъй като ние до сега предлагаме изключително в този парламент, казвам ние, защото аз не споделям мнението на управляващите, но като част от този парламент аз не мога да не бъда съпричастен към антисоциалните закони, които управляващите гласуват. Не може да няма продължение на две години конкретна политика за децата. Не може продължение на две години да няма конкретни политики за младите хора. Не може да няма конкретна политика за младите семейства. Никой не може да си затвори очите, както министър на труда и социалната политика го прави, при положение, че 29% от младите хора са безработни. Всеки трети млад човек, де-факто, няма работа в тази държава и всеки трети млад човек си задава въпроса какво да правя в тази държава или има ли смисъл да остана тук или по-добре да хвана замолета и да емигрирам. Ами не може повече така да продължава. И за това нещо апелирам, трябва държавническо мислене. Ако на управляващите им е трудно, то тогава нека всички партии да седнем на една маса и да се разберем какво правим с демографските проблеми. Как решаваме проблемите на българската младеж, как решаваме проблемите на младите семейства, как намираме работа на младите хора и какво правим с демографския проблем. 2050 година ние ще бъдем 5 милиона човек, 5 милиона българи 2050 година.